Серията True Perfection предлага продукти за цялостна грижа, лесни за употреба, които помагат на жените да постигнат съвършенство за кожата си, въпреки негативното влияние на забързания начин на живот. За да разкриете красотата на кожата си, следвайте стъпките за ежедневна грижа на True Perfection. Започнете ежедневната грижа с почистващ гел и след това тоник, за да отстраните грима и замърсяванията. Тъй като кожата около очите е много по-деликатна от други части на лицето, тя изисква и по-специално внимание. Озаряващият крем за околоочния контур True Perfection е идеалният продукт за хидратиране на зоната около очите, борба с тъмните кръгове, подпухналостта и първите фини линии. Рол-он апликаторът осигурява допълнително освежаващо и охлаждащо действие. След това нанесете серума за перфектна кожа True Perfection върху почистена кожа за мигновено озаряване, благодарение на комплекса Instant Glow. Всъщност 95% от жените, тествали продукта в клинични условия, виждат кожата си по-сияйна веднага. След двуседмична употреба серумът прави повърхността по-гладка, тенът по-равномерен и кожата изглежда видимо по-здрава. Нанасяйте хидратиращия дневен крем след серума, за да увлажните кожата. Той озарява тена, изглажда повърхността и придава на кожата ви сиянието на здравата кожа, като заедно с това забавя стареенето. Вечер нанасяйте възстановяващият крем True Perfection, за да хидратирате кожата в дълбочина, докато спите и да се събудите с отпочинала кожа. Кремът съдържа гликолова киселина, която подпомага възстановяването на клетките, като заедно с това изглажда текстурата на кожата и първите фини линии. Просто следвайте тези стъпки за цялостна грижа, за повече сияние и по-равномерни текстура и тен, които ще направят кожата ви перфектна.